Здравейте, добре дошли в моя канал, радвам се да ви видя. Аз съм Софи, този път сме сами, защото ще се занимаваме с нещо по-креативно, което изисква индивидуално правене, именно ще рисуваме. Общо идеята ми е, понеже съм мързеливец, ще използвам iPad-а си, върху който ще нарисуваме някаква скица. След това ще сложа моливи, или по-скоро фломастри, в една купичка. И с затворени очи ще избираме цветове за кожа, за очи, за коса и ще видим какво ще се получи. Може да е нещо много готино, може да е нещо отвратително, така че останете и нека да разберем. Така, ето е нашата купичка с различни цветове, от които ще може да избираме. Така че да започваме. Като първо, нека си направим скица. Честно казано, не знам какво точно да направим. Може би ще... някой герой. Какво ще кажете за някой герой? Така вече имаме базовата скица. Не изглежда най-добре, но trust the process. Trust the process. Сега, когато actually се постарая за детайлите, ще стане по-добре. И след това започваме да избираме цветовете. Окей, готови ли сме за транзишън след 3, 2, 1. Бум! Бум, казах ви. Не е перфектно, но е много по-добре, отколкото беше. Следователно вече може да започне с същинската част на видеото, а именно да изберем какви цветове ще бъдат косата, очите и кожата й. Може и поднака й. Реално да знаете, няма да й правя много детайли. Or... ще разберем спрямо това дали се получава. Ако е много зле, най-вероятно няма. Така че да започваме. Нека първо започнем с кожата. Окей, този цвят определено не е най-добрия, честно казано. Тъмно синьо. Окей. Единственото, което ме успокоява е факта, че реално в Джоджо всъщност доста често използват много странен контраст от нормалните цветове. Следователно, но пък според вас дали да направим косата на две части? Защото има бретон, има даже нейните сладки, не знам какво точно е това. Може даже на 3 части или на 2 части. Нека да е на 2 части. Окей, така кое от двете искате да е? Говоря си сама с камерата, тъй че няма как да ми кажете в момента. Добре, нека да е задната част на косата й. Като задната част ще направим един цвят и двете рокчета с бретона ще са друг цвят. Нека видим как ще стане. Нека видим каква ще е другата част от косата й. Реално този се чудя дали да го върна обратно или не. Може би няма да го връщам, защото представете си само този да изкарвам, че е цялата синя. Окей, нека видим следващия цвят. Червено. Това е доста ужасна комбинация, честно казвам. Левски ЦСКА. Новия вариант, Джоджо варианта. Но окей, I don't make the rules. Actually, I don't make them, но never mind. Нека видим как ще стане тази комбинация. И то е ярко червено. Тъмно синьо и ярко червено. Прекрасно. Окей, готови сме. Осъзнах, между другото, че съм идиот и тя има плитка, не е само с тази част на главата си, така че и добавих синьо и там. Комбинацията е доста покъртително лоша, честно казано. Не знам как ще се получи, така че да продължим натам. Дали сега да направим лицето й или малките сърчица, които са и като пликчици най-вероятно. Ако искате, нека са реално плитчиците, защото ме е страх за кожата. Тя ще е накрая, защото тя ще определи колко зле ще или колко добре ще. Така че да изберем плитчиците. Окей, това всъщност може и да е добре, защото поне има синьо в косата. Ако беше нещо друго, не знам какво щехме да правим. Така че нека да добавим и плитчиците и да видим дали ще стане по-добре или по-зле. Или просто същата помия, която е досега. Окей. Някакво небесно синьо е. Окей.
но реално всъщност с тези плитки този цвят стана малко по-добре. Та имам някаква надежда, че всъщност се получи нещо. Нека продължим с очите. Да, с очите. Окей, останаха ни тези цветове. Реално имаме лилаво, розово, оранжево, жълто, зелено, два цвята, кафяво. И този цвят, който много бих се радвала реално кожата и да е него, защото това е дълга цвета на истинската й кожа. Но с моя късмет няма да е той. Да видим очите. Лилави. Окей, това всъщност червено, синьо. Може пък и да работим, Нека видим. Реално харесвам такива предизвикателства, много да гледам такива видеа, защото са интересни. Особено когато се получи нещо грозно, също се оказва още по-интересно. Това правилното лилаво ли е? Леко се чувствам като далтония, ще извинявате, ако не е правилното лилаво. Но да, не знам, много са ми интересни да ги гледам и реших аз да направя, въпреки че не обичам много да рисувам на камера, понеже ми отнема 10 часа, в които съм не, това е добре, не, това е зле, не, това е добре, не, това е зле. Anywho. Реално, понеже ми останаха доста малко цветове, се чуда след още едно теглен дали да не включа обратно всичките цветове. Въпреки че така се предсакам да имам по-малък шанс да взема добрия цвят за лицето й. Но, нали това е играта? Окей, сега ще изберем устата й. Окей, готови? Жълта. Супер! Нека изглежда се една болна от нещо. Amazing! Окей, след като започна да изглежда като пълна кокошка, може да продължим нататък. Буквално изглежда с човка, изглежда като някакъв папагал. Да, изглежда точно като папагал. Не мога да кажа, че ми харесва, но това е забавното на играта. Ако ни харесваше как се получава, значи нещо сме правили неправилно. Окей, понеже станаха много малко, връщам обратно цветовете, което не означава, че пак не може да изкараме някои от другите. И сега ще изберем веждите й, което е 2 стъпки преди това да изберем кожата й, да сложим малко детайли и да видим дали нещо ще се получи или по-добре да не се бяхме захващали. Окей, сега избираме веждите. Лилаво. Очевидно, веждите и очите й са еднакъв цвят, което по принцип не е така, защото веждите са като косата, а не като очите, но Джолин и света на Джоджо работи различно, така че не можем да го съдим. Както те са решили, така са решили. Всъщност не е чак толкова лошо, реално мисля, че го храних твърде много за това, че всъщност е окей. Нещо, което не ми харесва в нея в момента е всъщност устните, които изглеждат като човка и не мога да спра да го виждам. Окей, сега ще изберем последно ластика на косата й, който нека е еднакъв с нейния потник, защото няма да изглежда никак добре. Пък и вече се отчаях, искам да приключваме, така че нека изберем нейния потник и ластик. Не! Цвета, който исках за лицето й, вече няма да е на лицето й, защото ще е дрехите и ластика й. Amazing! Окей! Окей, не стига, че това е най-плейн boring. Цвета, който някой би избрал за дрехи, буквално изглежда като затворник. Но правилата са си правила, не можем да използваме този цвят, така че нека видим как ще изглежда нейната кожа. И нямаме много голям избор, честно да ви кажа, но в най-добрия случай може да е оранжева. Или жълта, което обаче устата е жълта, така че
Вау, повторих се. Ще изглежда като наистина болна от бъбречна недостатъчност. Така че по-добре да не е жълто. Не знам какво искате. И нека просто изберем цвят и да приключваме с това, че просто... Розово. Розово. Само това нямахме в цялата картина. Окей. Окей. Let's do it, guys. Това е най-умопомрачителният цвят, който можеше да избере. Добре, всъщност до някъде дава усещане на Джоджо, до някъде е много зле. Не знам дали може да бъде спасено, съжалявам. Ако разваля вашите представи за Джоджо, въпреки всичко, гледайте Джоджо, едно от най-добрите анимета е. Сега нека да добавим малко детайли, be right back, и да видим дали actually можем да го спасим или просто ще впишем този проект като big fail. Това е крайният резултат. Мисля, че се получи доста странно, но не е толкова лошо, колкото мислех, че ще стане, така че съм доволна. Ако ви е харесало това видео, може да харесате, коментирате и да кажете дали искате да правя още такива видеа. И понеже ми умря камерата точно на последните 2 изречения, надявам се все пак да ви е харесало цялото видео и до скиф!